Повод за празник – юбилейното 20-то издание на фестивала за клипово изкуство «Джобен фестивал». От днес до неделя свой нов дом ще имат представителите и артистите от всички области на изкуството. Точната локация на фестивала и какво са ни подготвили организаторите ще разберем сега от Светослав Николов, който е директор на фестивала и актьорът и водещ на фестивала Явор Костов. Вади от джоба джобния фестивал и ви го давам и кажете какво ще видим от днес до неделя. Много благодарим. Първо да ви кажем адреса. Това е улица Цар Симеон 48 и вече 11 години там се така помещава самия фестивал. Той започна, общо взето винаги казвам, че започна на шега, защото си мислехме, че ще направим нещо за първи и за последен път. Затова нещо малко джобно. Да, нещо малко бутиково. Джобно. Нямаше на времето място, където всъщност хората да представят по-малките си неща. Аз съм театрален режисьор и се опитвам, имах две представления, които бяха по 30 минути. И нямаше място, което всъщност да представи точно тези малки форми. Те не могат да се представят в голям театър. И затова направихме така да видим колко човека има, които биха проявили интерес. Има късометражно кино, знаем, има изложби, които хората представят по едно или две само картини, но това е техния продукт и така намериха място и заедно всъщност ние се опитваме да направим един, как да кажа, една хронология на това, което артистите правят за изминалата година. Всъщност ние се опитваме два пъти годишно да го правим, пролет и есен. За да той човек има два джоба на пантона, да, така че все пак да има край на смена. Един вътрешен винаги. Значи може да има място за трети. Но господин Костов, каква е магията точно на този фестивал? Това, че е малък, бутиков, малко, но от сърце, както се казва. Да, ами хората се чувстват много уютно при нас. Ние сме наистина малко пространство, но по някакъв начин се разширяваме, завземаме и улицата, има едно мазе митично, едно. Това е вече вътрешният джоб. Това е вътрешният джоб, да. И най-вече хората при нас могат да се осмелят да покажат, може би, първото си нещо, може би нещо, което иска да видят как ще се възприеме така предпремиерно. Ние сме така известни с това, че много хора си показват нещата при нас предпремиерно. Да претръпна така сценичната треска да мине. Да, и най-вече да, нали, ги види една приятелски настроена публика, която да се умеша с друга публика. Всеки си води публика при нас, но някои остават да видят и така стават едни много интересни смесвания. За това ли има и ограничение във времето? За да има в крайна сметка около 30 минути, да, трябва да бъде максимално дълго, да бъде малко, абсолютно, бутиково? Опитваме се, да, 30 минути, за да може и да обхванеме почти всички изкуства за една вечер, така че човек, който дойде като зрител при нас, да може да види, например, цирк, представяне на изложба, четене на стихове. Това ли мога да видя, ако дойда до вечера, утре не съм на работа, така че мога вечерта да не спя да дойда? Да. Какво мога да видя, от колко час започва? От 6:30 започваме с няколко представяне на изложби, които вече са подредени така в залите ни. Имаме две четения на стихове и едно представяне на книга на Кристиан Енчев. Кристиан Енчев, да. Филм, който е така, това е нашето международно участие, който всъщност проследява историите на хората, на украинските бежанци в Литва. Виталтас Ландсбергис ще гостува при нас. Да. Интересно е, че имаме същата тема филм в неделя на Галя Тодорова, който е за бежанците, дошли в България. Да. Украинските бежанци, особено тези, които са там по морето, Бургас-Варна. Така че интересно да видим и двете гледни точки. Съборихте и мой интерес. Да. Трябва ли си платя нещо? Трябва ли си купя от някъде билет за този джобен фестивал? Има, но билетите се продават на място. Мога и на място. Да. Има вино. Влиза чаша вино в билета. Да. Така че ще е много интересно. Също, утре в деня за размисъл какво ще видим? Някой, ако иска да помисли с фон изкуство в неделя на балотажа, ако преди отиде да гласува. В утрешния ден, всъщност, за първи път джобния фестивал така излиза от своя формат и ще почетем един от хората, които кандидатства още и участва в нашите фестивали още от началото. Това е професор Симеон Венков. Той има 80 годишнина и ние така се включихме активно да му помогнем в организирането на вечерта. То ще бъде в Съюза на композиторите. Един прекрасен концерт ще се състои там.
Всички, входът е свободен, така че всички са добре дошли, за да видят неговия юбилей. Това хубаво бутиково изкуство обаче не е затворено само в София, нали така? Да издадем, че има и опция за по-големи ширини. Дълго време партнираме си в Пловдив, опитваме се да имаме връзки и в Велико Търново, така че този фестивал е лесно пренесаем в други градове. И всъщност най-важното на него е всъщност комуникацията между зрител, актьор и това всъщност да бъдем в една общност и хората всъщност да не се делят да има четвърта стена пред публиката си, а ти всъщност да осъществиш разговор, да разбереш как всъщност възприемат хората, които гледат твоето изкуство, как възприемат твоя продукт и ако мога да ти помогна да го развиеш по някакъв начин. На финала и към двамата, как се промени джобния фестивал за всички тези години? Как израсна? С какво напълнихме джоба, така да кажа? Това са много хора, наистина. За 11 години страшно много хора и аз някой път преглеждам така да видя кои бяха, и си припомням страшно много спомени. А новото е, че последните 2-3 години ателието, благодарение на няколко проекта, одобрени от Национален фонд култура, така обнови своята техническа база. Вече можем да предаваме на живо с 2-3 камери, конкурираме малко телевизиите. Така че имаме наистина много добро онлайн отразяване също и добра документация на нещата. Да бъде достъпно за всеки. Да. Много ви благодаря. Честит празник, честит юбилей. Благодаря.